И така, включваме се вече в мачовете, които ще определят призовата тройка на турнира Amigo Futsal Cup. Един срещу друг съставите на Линдорет от Сърбия и DXC Technology. Сблъсък на отборите, класирали се втори в групите си. И разбира се, победителя от този матч ще бъде и бронзовия медалист в турнира Amigo Futsal Cup 2023 в синьо-черно DXC Technology, в жълто-синьо пък играчите на Линдорет, които така много сериозно затрудниха вчера Левски в директния спор за първото място в групата. DXC Technology пък без загуба с хикс и победа остана втори по голова разлика спрямо Amigo, домакина, който пък съответно ще играе на финалите на състезанието. Започна тази среща. Време отново да ви споделим и съставите на двата отбора с номер 12 Фити Марифи, номер 4 Камбер Камбери, 5 Хамди Джелили, 6 Армал Лимани, 7 Агох Паязити, с 8 Шкрим Лимани, 9 Селедин Хамити, 10 Чедрим Хетеми, капитан на отбора с 11 Чедрим Бекташи и 20 номер Гранит Шахини. Наистина много сериозен отбор е състава на Линдорет. Сега обаче Давор Петров пробва така да затрудни веднага съперника с този много мощен удар. Давор Петров, голмайстора на отбора на DXC Technology до момента. Ето го и състава на DXC с първи номер, с 25 номер, извинявам се, вратар на Ненот Милчев, с трети Йордан Георгиев, с номер 10 Юлий Дермански, 6 Стефан Кирков, 13 Стефан Соколов, 20 Давор Петров, 21 Неманя Иванов, 26 Алекс Христов, 28 Никола Ранджелов и 69 Радослав Ханев. Това са играчите на DXC Technology. Според мен ни очаква истинско дерби, много интересен и заплетен матч между два отбора, които показаха много силна игра. Нямаше да е незаслужено някой от тях също да попадне на финала. Не издържаха обаче силите на Линдорет в края срещу Левски, докато DXC Technology, пак казвам, наистина няколко гола само ги разделиха от място в спора за трофея. Страхотен пробив сега на гостите, завършил обаче с топка в аут. Да видим дали днес ще играе капитана Хетеми цял матч без да бъде сменен. Така истински феномен тук на терена във всички матчове. Всички състави се чудят, нали, какво точно се случва. Но пък той успява да запази енергия и да бъде полезен през цялото време. Виждате, повечето другите играчи се въртят на около няколко минутки. Давор Петров сега бърка с паса Петров, но пък топката остана в DXC. Йордан Георгиев изкарва кълбото в тъч. Хетеми. Паязити сега. И сега опасно за DXC Technology. Изпусна Бекташи топката. На свой ред DXC организира атака Йордан Георгиев. Йордан Георгиев може пак да стреля. Той търси Давор Петров, който си намести топката за удар. После и Георгиев не е точен. Давор Петров обаче отправи втори много опасен изстрел. Този път и в очертанията на вратата. В крайна сметка корнер е решението на рефера. Вече са ясни 5-то и 6-то място в турнира. ЦСК остава последен след загуба с 0-6 от Черноморе днес. Докато отбора на Варненци взема 5-та позиция.
Още веднъж Давор Петров, този път оцели свой съотборник с топката. Ненад Милчев. Достатъчно хладнокръвен на Мира Соколов. Наистина, черешката на тортата ще бъдат според мен и двата мача, и този за трето място, и този за първо. Това много груб фаул от Стефан Соколов, извинява се, закъсня. Разминал му се тук, можеше и картон да види според мен играч с номер 15. Капитан на DX Technology, държа да отбележа. И сега Хетеми пуска топката в игра към Паязити. Сега обърна фланга на атака от ляво отново Хетеми. Пробив сега за DX Technology. Ранджелов е блокиран от Паязити. Ранджелов не е съгласен, че топката е за гостите. Факт обаче, те ще изпълняват тъч. Сега нещо опасно. И какъв гол, само резултата е открит. Линдорет и излиза напред. Момчетата от Сърбия с наистина безпощаден гол. Един от най-красивите тук на турнира. Точен е със сигурност пък един от най-класните футболисти в този отбор. Камбери. 1-0 за Линдорет. Какъв развой само. Отбора на Линдорет, който бе непознат и със сигурност, когато не познаваш толкова много даден състав в един турнир, не ги слагаш след фаворитите. Факт е обаче, че те затрудняват буквално всеки отбор, срещу който се изправят. Сега и DX Technology, за които пък това е първия матч, който са по-скоро не чак такъв аутсайдер. Ще видим как ще реагират. Доста затворени и двата отбора. DX ще трябва сега да тръгне напред. Ради Ханев с топката. И още един добър удар виждаме в актива на DX Technology. Този път Ханев. За първи път той проявява инициатива да стреля, обаче опасността продължава и пред вратата на българския тим. Ненад Милчев с добра намеса след удара на Лимани. Много опасен пас там успоредно на гол линията. Нямаше играч, който да го засече. Сега обаче каква грешка? Разсеяни в отбрана DX Technology.
Пристигнаха вече поне треньорите на Левски, които след малко след час и половина играят в финала. Още един удар на Ханев, така доста фалциран. Минава покрай вратата. Сега Хетеми, той доста малко играе с топката от старта на тази среща. Сега пък голмайстора Камбери с точен удар. Игра с ръка отсъдена. Първи фаул в матча. Той е на сметката на... Втори, извинявам се. По 1-1 са нарушенията до тук с двата отбора. И корнер там. Отлична игра в отбрана за отбора на гостите. Индорет повеждаше във всичките си мачове до тук в турнира. Така че това силно ще им е силна черта, ударния старт. Друг е въпросът чисто физически как остават до края. Ще бъде интересно и днес, когато отборите ще се запази по-свеж. Не толкова дълга скамейката на DXC Technology. Георгиев връща назад, пак Йордан Георгиев. Давор Петров сега отляво. Добър финт на голмайстора на DXC. Подаването на Соколов далеч от истината и така 12 изиграни, извинявам се, 8 изиграни минути, 12 до края. Тук в тъч не стигна тук до нея. Футболист на гостите. DXC трябва да бъдат внимателни. Но така доста бързо се минаха тези 8 минути на игра. Сега Давор Петров загуби и нова много сериозна опасност. Няма нарушение на Соколов тук според рефера. Ненад Милчев изнася топката напред. Реши да завършва стража на DXC Technology. Шута минава над вратата, много вихрена секунда. Винаги, когато така се стигне до някое спорно положение, замръзват за секунда някой от играчите на потърпевшия тим и веднага се случва бърза контра. Милчев улавя сега спокойно топката. Стефан Соколов. И пореден удар на Давор Петров. Шанса обаче му бяга до момента.
Ненад Милчев се справи там с ситуацията, извлече максимума, след като изрита топката в тялото на Паязити. Имаха изблъсък чисто физически двамата. Точно така, не е перфектно положението при Милчев. Мисля, че дори с лакът го подпря там. Паязити всичко, обаче бързо ще мине за вратаря на DXC Technology. Неманя Иванов. Давор Петров към Неманя Иванов за триков удар с пета и спасяване на вратаря. Сега Хетеми тук набра доста скорост. DXC ще задържи тази топка, успя да я открадне от Хетеми. И нарушение сега на капитана на гостите. Мисля, чисто тактически го направи. Много лошо се бяха позиционирали целият отбор на водача в резултата и можеше тук да допуснат много неприятно попадение. Така че игра на сигурно Хетеми. От друга страна пък и при само 2 фаула за половин време не рискуват кой знае колко. ФК Линдорет остава водач в срещата с 1-0. Али Ханев пак на левия крак си намесва топката. Блокиране неговия удар. DXC виждам, че не желая да рискува кой знае колко в развоя на този матч. Поне към момента, въпреки изоставането, така се придържа към тактиката с по-прибран отбор. Разбира се, една идея повече спрямо това, когато беше равен резултата. Една идея повече напред са футболистите на DXC. Но остават много далеч от хазартната игра. Сега нарушение на Юли Дермански. Втори фаул за DXC Technology. Да, самите прогнози не бяха за кой знае колко резултатен матч и аз си мисля, че ще се сбъднат. Хетеми виждате как пази с цяло топката. Паязити връща назад Паязити. Юрий Дермански няма да може да вземе топката. Хетеми. Един от рядко грешните пасове на капитана на Линдорет. Сега пък и DXC разиграва доста нескопосано на центъра. Нямат много шанс DXC за контри в днешната среща по проста причина, че доста прибрани са и техните съперници. Го ударили печеля DXC. Точно това виждам след удара на Ранджелов. Сега Паязити
Няма нарушение срещу Паязити. Ради Ханев отне и сега връща топката в игра. Пак Ханев. Юли Дермански чака топката. Няма нарушение и в тази ситуация при там сблъсъка на Дермански със съперник. Държи се за гърлото Дермански. Всичко е наред. Хетеми. Ради Ханев изпреварен за тази топка. Лимани се намеси добре там на тъча. Давор Петров сега и смени в отбора на DXC Technology. Давор Петров. Нищо опасно пред вратата на отбора на Линдорет. Преса сега от DXC. Няма нарушение. Давор Петров отне. Справиха се обаче с опита за бърза контра на DXC, техните съперници. Напротив, сега стана много опасно. Ненад Милчев спасява една от най-чистите ситуации до момента за Линдорет. Тя бе на сметката на Паязити. Давор Петров пак абсолютно сам там. Получи и някакъв удар. При това единоборство. И сега тайм-аут в полза, пожелание на отбора на гостите. Топката обаче май е за DXC и това няма да позволи вземане на тайм-аута. Това се разправят там двамата рефери. Крайна сметка се пусна този тайм-аут, въпреки че топката без DXC Technology. Леко нарушение на правилата, с което и двата отбора нямат проблем. И така, кратка пауза за разбор и малко музика, след което матчът ще продължи. 6 минути до края на първото полувреме. И така, подновяване на играта след това изпълнение на тъча. Йордан Георгиев притисна там много сериозно Георгиев. Връща топката назад. Стеглиха се доста напред футболистите на Водача в резултата и на момента се справят добре. Много ще бъде важно за тях на почивката се оттегля с тази си преднина от единственото
по-сериозно положение, което реално имаха, освен този блокиран удар на Паязити. Неманя Иванов сега. Трябва да внимава Неманя Иванов. Георгиев. Веднага натиснат там от съперник. Соколов, Давор Петров. Пак той ми се вижда като човека, който може да измисли нещо нестандартно и различно, за да върне отбора си в матча. Ето сега го направи с това перфектно подаване към Йордан Георгиев. И те може да стреля преди това, обаче чуваме сигнал на рефера. Скоро за нарушение сякаш. Трето нарушение на DXC Technology. 4 минути и 29 секунди преди края. Давор Петров, двама човека срещу него, комбинира назад. И сега открадната топка, ръка иска Йордан Георгиев, няма обаче игра с ръка. И късмет там за DXC Technology след този опасен пробив на Бекташи. Топката остава в игра. Интересен шут от легнало положение на Лимани. Пак отнеха топката. Отбора в жълто-синьо. Какво става с DXC Technology? Тук и не атакуват особено агресивно и близко до човека си. Играчите на българския тим, това сигурност няма как да им помогне в опита да станат бронзов медалист от турнира. Милчев и Давор Петров комбинираха, но недостатъчно прецизно, защото топката пак отива в футболистите на сръбския тим. Топката не е излязла в тъч, пак спряха за секунда да играят футболистите на DXC Technology и се стигна до този опасен удар. Ради Ханев загуби топката. Тук пак опасно за DXC. Не бяха преодоляни, но не беше и далеч момента да бъде изведен там абсолютно сам футболист на
жълтосините, това щеше да е Хамити, Селедин Хамити, който сега излиза от игра. Междувременно се връщаме на терена, където Ради Ханев си пробва отново късмета с левия крак. До момента нито един шут с десния, само с левачката търси пробив, номер 69. Дикси отнема топката. Ето това е отличен шанс. Никола Ранжелов обаче се забави. Не потърси финта срещу вратаря на съперника, а стреля в тялото му. Сега пък интересна ситуация. Ненад Милчев се справя тук, след като замахна Ханев и така изобщо не успя да играе с топката. Това е абсолютно нарушение срещу Юли Дермански. Изпусна си нервите Дермански тук по адрес на съперника футболист. Това беше Бекташи, който веднага излезе от игра. Още нещо опасно и много красиво изпълнение. Надигран бе най-сетне вратаря, но до гол пак не се стига. Сега пак Ранджелов пропуска от чиста ситуация. Няма да съжалява Дикси за тези положения точно в края на първото полувреме. Милчев. Прецизен тук. Може сякаш да потърси опит да запази топката в игра. Разбира се, по-риско вариант ще е това. Бек. Много далече от топката остана там Паязити. При това подаване на Джелили. Милчев. Има Ханев до себе си. Так му той получава. И сега опасност. Какво изпълнение само на Паязити. Не бе изобщо далеч от целта този мощен удар. Райди Ханев между двама. Наивно се опитва да пробива точно между капитана Хетеми, който сега проби почти до Милчев и стреля. Макар да не бе особено опасен удара му. Ранджелов. Стреля и Ранджелов. Това пък е доста разочароващо отиграване. Дикси пропусна няколко много добри шанса в края на тази първа част. 45 секунди до края. Доста по-оптимизирано играят футболистите на водачите в резултата. Тук една изритана топка позатрудни стража на сръбския тим, но той все пак се справи. И сега спасяване на Милчев. Отново отлични в отбрана Линдорет. Се много впечатляващ отбор. Дикси отнеха сега. Само за малко обаче. Ще видим ли гол в края на това първо полувреме? Не се възползваха сръбските футболисти в самия край да се разпишат и така на почивката 1-0 в полза на Линдорет срещу DXC Technology.
топката само в упите. И така завръщаме се за второто по време на матча между DXC Technology и Линдорет. За съжаление така на представителя на домакините до момента слаба игра и гостите от Сърбия водят с 1-0. Липса на особено много положения пред вратата на жълто-сините. И така още 20 минути игра, в които да търсят своя шанс отбора на DXC. Тук топката излезе доста в тъч, така че няма да има гол. Хетеми с връщане на топката в игра. Какво изпълнение! Само уникален гол и Линдорет за втори път в срещата се разписва много красиво попадение на Бекташи от малък ъгъл. Много хубав шут. DXC шокиран още в първата минута на втората част. Какво се случва с DXC Technology? Няма да стане да играе толкова дефанзивно, както в първите си два матча. Сега те трябва да наваксват 2 гола изоставане, така че ни чакат интересни минути. Колко пресметливо и тактически правилно пък играят жълто-сините. Хетеми сега с перфектен пас. Няма нарушение тук срещу голмайстора Бекташи. Соколов. Още едно нарушение. Пак Бекташи в центъра на събитията. И картона е в ръката на Иво Ценов, така че Бекташи се извинява на рефера и веднага иска смяна. Напълно нормално, но май няма да я получи. Чака сега да се извини на Йордан Георгиев. Георгиев много не му прие извинението. Изнервени са и DXC, нормално на фона на лошото развитие на срещата. Соколов! Хубав удар на Соколов. Корнер, имало е докосване в тялото на защитник. Още един път си търси Соколов късмета отдалеч, още по-неточен обаче този удар. Какво се случва там? Виждаме май поредната контра за Линдорет. Сега Соколов отне добър шанс. Избяга обаче топката на Йордан Георгиев. Няма вратар. Сбърка сега и Соколов. Никой не се връща, само Давор Петров оставен там да пази набега на съперника. Добре се намеси и вратаря Ненад Милчев. Интересни ключови ситуации пред двете врати. Гол не пада. Соколов с левия крак далеч от целта. DXC изпусна няколко чисти положения в края на първата част и веднага наказани с втори гол в началото на второто полувреме. Соколов и пак има пространство за удар. Йордан Георгиев така и не успя да мине там през отбраната на противника. Хетеми само с какъв финт. Колко пространство освободи за своя отбор. И Ненад Милчев оставен пак да се оправя сам там. Но само с каква лекота мина Хетеми тук през съперник и то потъча. Не е лошо изпълнение сега на Камбери. Разчитат на предимно една и съща четворка гостите във всичките си матчове, с така малки изключения по един-двама други футболисти се намесват за по-дълго игрово време. И до момента тази четворка върши много добра работа. Юли Дермански е блокиран.
Ради Ханев поиска смяна на топката, дано това да донесе късмет на българския тим. Вече са тук и трофеите за първо, второ и трето място, както и индивидуалните награди, пласирани точно в центъра на трибуните на високо място, за да се виждат още по-добре. Дермански с топката. DXC за първи път от много време задържа известно време контрол над кълбото и се опитва да играе правилен футзал. Да видим дали ще продължат да бъдат прецизни там в комбинациите. Ранжелов добре завъртя там. Защо не стреля Ранжелов? Имаше достатъчно място да стреля. Хубаво, че търсеше подаването, но просто едно подаване повече беше това. А това е абсолютно нарушение срещу Ранжелов. Втори фаул на гостите, които пък и с проблем. Мисля, че на земята е Камбери, ако не бъркам. Не се притесняват Линдорет при всяка така по-сериозна опасност и крадната топка да правят нарушения. Чакаме това изпълнение, доста се забави то. Ханев и Юли Дермански там. Ханев сякаш ще стреля, не. Оттегли се към Соколов, удара му е блокиран. Ханев там изтегля на фланга топката, пак Соколов, този път подава той Юли Дермански. И така интересен шут от почти нулев ъгъл, не знам доколко. Това бе правилният завършек на тази атака. Няма го вдъхновението в отбора на DXC. Тъчът е в полза на жълто-сините, колкото и Юли Дермански да иска обратното. Юли Дермански се намеси. Мисля, че наистина чисто игра, колкото и остро да влезе. И сега Ради Ханев. Удара му е блокиран. Още един шанс. Гол пак няма. Проблем сега за играч на Линдорет. Наистина остро влезе Юли Дермански, но пък, както казвам, игра с топката. Голмайстора Бекташи с още една добра ситуация. Колко бързо се изтегли напред и получи тази топка, не се поколеба за около секунда е от игра. Ханев също бърка. Пак Бекташи. И това вече е абсолютно нарушение и съответно жълт картон. Едва първо за DXC Technology в тази среща.
Чакаме изпълнението на фаула. Точно в тялото на Ранджелов. Ох, какъв финт само! Милчев там на инстинкт спаси малко с рамото си. Много мощен шут на Паязити. Няма да бъде корнер това. DXC продължава да не се възползва от ситуациите си. А на контра много лесно хващане от съперника. Милчев улови топката веднага към Ради Ханев, който има много пространство, но се забави. Сега финтира съперник, излезе там на фланга и какъв гол само! До някъде късметлийски, но Ради Ханев най-сетне щупи кръка за DXC Technology след този рикошет. Мина тя един път топката от футболист в жълто синьо, после между краката на вратаря и в крайна сметка резултатът е намален. DXC най-сетне се разписва в тази среща, но не ми се виждат много спокойните, въпреки щастливия момент. Много нерви в играта им и в повечето футболисти. Ради Ханев. Сега Ранджелов може да стреля, веднага се намесва отбраната на противника и блокира този удар. Ради Ханев. Остави на Дермански, който центъра опасно. Отлична меса на вратаря. Но така след гола виждате какъв масиран натиск на DXC Technology. Казах, че ще е много важно и кой от двата отбора ще остане по-свеж до края на срещата. Да видим дали има някакви признаци за умора в титулярните състезатели на гостите. Сега те получават глътка въздух, отнемайки топката. Ще изпълняват тъч. Смени в отбора на DXC Technology. Сега пък проблем за Немanja Иванов. Стъпи на криво ли, какво направи? Изпитва сериозна болка. Дано да е наред всичко с Немanja Иванов. Дано да не е скъсал нещо. Така продължаваме играта. Лекарската помощ също все още се оказва там на потърпевшия футболист на DXC Technology Немanja Иванов. Хетеми този път не толкова прецизен с паса. Йордан Георгиев е блокиран. Няма нарушение срещу него. Никола Ранджелов. Сега Соколов. Там по левия фланг тази атака. Давор Петров. Добра идея на Давор Петров. Още малко трябваше да се забави с паса, за да може да протича това разстояние
Ранджелов. Давор Петров се позагуби така в последните минути. Продължава опасността пред вратата на DXC. Там двама души си правят каквото си искат с цялата отбрана на DXC и голям късмет наистина тук. Къде не успяват да си покрият хората футболистите на DXC Technology. Джелили стреля много опасно. Мисля, че трети гол в тяхната врата доста ще затрудни мисията им при 12 минути до края. Соколов. Давор Петров, да видим, той ще се нагърби ли така в последните минути. Това е нарушение на Никола Ранджелов. Втори фаул за DXC. Толкова имат и футболистите на Линдорет. Тук вече фаул няма. Георгиев пък пропусна златна възможност тук. Ще пробва да копне топката. На кого ще бъде извадена топката? Давор Петров сега. Давор Петров може да стреля на боца. Удар, който е срещнал и тялото на съперников футболист корнер. Тази четворка без Ханев и Дермански. Да видим как ще подходи в минутите си на терена. Остро подаване, открадната топка обаче от Линдорет и отново те сега загубиха. Соколов загубва контрол над кълбото. Ранджелов добре отне. Давор Петров ще вземе ли тук топката? Успя Давор Петров и дори изкара нарушение на противников футболист. Трети фаул на Линдорет. Соколов там за топката и Йордан Георгиев. Само Соколов остана. Юрий Дермански на терена вече. Пак Соколов за Давор Петров. Юлий Дермански сега. Чиста игра срещу Юлий Дермански там в наказателното поле. И топка в корнер. DXC пробва да засили натиска сега и така с много силна четворка. Още един ъглов удар. Топката се движеше, така че вече тя е в притежание на жълто-сините. Това след това нескопосано изпълнение на тъча. Соколов там пази съперников футболист. В крайна сметка Милчев избива топката в тъч. Хетеми. Пак Хетеми получава. Бекташ ще загуби. Мастер Бекташ е един от най-красивите попадения. Едно от най-красивите попадения изобщо в целия турнир. До тук 10 минути и 40 секунди до края. Толкова има DXC, ако иска поне да изравни.
Давор Петров може да стреля и го прави, в него се върна топката. После обаче тя е загубена, Бекташи абсолютно сам. Става в него кълбото. Какво направи там Бекташи? И изкарва топката. О, какъв пропуск само за играчите в жълто-синьо. Удар в гредата на Лимания. Какво направи Бекташи с целия отбор на DXC? Продължава да го прави. Наистина няколко много силни индивидуално футболиста имат играчите в жълто-синьо. Бекташи се почудих как не загуби там топката. Нещо повече, той организира една от най-опасните атаки за своя тим изобщо в матча. Перфектно подаване и наистина късмет за DXC Technology. Давор Петров. Неговия удар пък далеч от целта. Сега да почива Бекташи, много силен матч за него днес. Сигурно с най-силния му от всички до момента. Давор Петров. Пуска Давор Петров в дясно към Георгиев. И лесна плячка за вратаря е тази топка. Трябва да се връщат доста по-бързо DXC Technology. Сега 4-2 Юли Дермански пуска в дясно, Росен Дачев център. Някой от отборите трябва да се възползва от своите шансове. Много грешки виждаме в завършващата фаза на играта до момента. Дермански печели тъч. Всъщност не печели тъч, а избива в тъч. В игра сега влиза Джелили, а излиза Лимани. Йордан Георгиев не успя да остави топката в игра. И пак много лесно преодоляни DXC Technology. Това ще бъде трети гол за футболистите в жълто-синьо. Прекалено елементарно с тези прехвърлящи подавания, елиминираните. И така Хамди Джелили бележи за 3-1. 8 минути и 37 секунди преди края. Много повече движение, много по-близко стояние до човека трябва да показват играчите на DXC Technology. Тък му се върнаха в матча и то с този, мога да кажа, до някъде късметлийски гол. Имаха после много силен период от няколко минути, в които така пропуснаха чисти ситуации. Сега намеса на вратаря. Пореден рейд на футболист в жълто-синьо. Ето това направо вече е несериозно. Какъв пробив на Паязити. Той, Шахини, Бекташи, наистина уникални в играта 1-1. Да не говорим, че и Камбери също се представя много силно тук на този турнир. Защото когато са така в този си формат, наистина много опасни играчи. Сега Хетеми с интересно подаване. И тайм-аут. Малка почивка, добре дошла за DXC Technology да вземат глътка въздух в търсенето на обрата, който обаче ще дойде наистина много трудно.
Така, играта е подновена. DXC Technology с топката, вече и с летящ вратар в лицето на Стефан Соколов. Нямаше и много други варианти. Може би евентуално да се бе забавила тази промяна с около минутка. Наистина в търсене на поне 2 гола. Това е реалността. На далечна града там застана Ради Ханев, но нямаше как да засече този. Направо си беше удар това на Ранджелов. Хетеми. Какво ще ни покаже сега Хетеми? Сбърка този път капитана на жълтосините, които изглеждаха така поизморени, но пък в правилния момент съхраниха малко сили и сега отново стоят добре на терена. Соколов пак се появява на мястото на Милчев. Соколов и Дермански няколко пъти си комбинираха. Много Соколов и Дермански. Ради Ханев е там на корнера. Дава Петров сега. Изтеглени леко назад DXC Technology. Не лоша идея на Юли Дермански с този пас към Ранджелов. Корнер ще последва. Точно 6 минути до края на тази среща. Соколов е в дясно. Ханев все още не е потърсен. Нито от Соколов, нито от Дермански. Това дали не беше нарушение там. Остана авантажа, но можеше и да вземат един фаул DXC Technology. Сега и вратата празнена. Точно това иска Соколов. Нарушение. Няма да го получи, а междувременно Милчев се завръща на настилката. Много хубав удар и още по-добро спасяване на вратаря на DXC Technology. Камбери бе на път също да се запише днес сред голмайсторите. Ранджелов си пое лошо. Сега той може да открадне топката. Тъчът е за Борана Линдерот. Тук абсолютен фаул пак на Давор Петров. Пак авантаж пуснат. И този път маркирано нарушението. 3 на 3 са фауловете. Ранджелов извърши тук нарушението на правилата. Камбери доста спечели от терена. Камбери да не направи тук нарушение. Камбери после игра с ръка на Ради Ханев. Кое от двете е свирено в случая или пък проблема за футболист на DXC Technology? За мен е Камбери там с ръка удари съперников футболист с лака. Точно така. Точно това е отсъдено. Проблема е за Ранджелов. Четвърти фаул на гостите. 4 минути и 53 секунди до края. Соколов се завръща като летящ вратар за своя тим. Добър пас на Дермански. Не лош удар после на Ранджелов. Хетеми, много пространства за Хетеми. Ще сложат ли край на спора тук гостите? И каква намеса на Юли Дермански там.
Наистина спаси своя отбор. Какъв шанс само пред жълто-сините. 4 минути и половина до края. Камбери стреля, не е особено точно. Дермански. Затова говорих, доста по-енергични ми изглеждат в момента отбора на Линдерот. Много силен шут, направо гъна ръцете на Милчев, който все пак се намеси. Той е толкова постоянен пък в играта и в трите срещи. Наистина прави над 100% дава от себе си, за да спаси каквото може играч на DXC Technology. Това е причината така и те са до момента без загуба. Дали първа такава ще допуснат след около, не знам, 4 минути редовни, може би 10 на общо. Казват разочарованието си DXC Technology. Сега отнета топка. И така Давор Петров ще направи много интересни последните 4 минути игра. Давор Петров с поредния си много важен гол на този турнир. Изключително успеваемост при изстрелите. Записа се във всяка една от срещите на своя отбор. Сега обаче жълто-сините показват за пореден път колко опасни могат да бъдат при тези индивидуални рейдове. Поне такова нещо аз от DXC не видях. Футболист така да мине през няколко играчи на съперника. Поне 6-7 пъти го направиха DXC Technology. Там разправи на рефера Иво Ценов с скамейката на DXC Technology. Безкомпромисен ще бъде Ценов, ако продължат те. Още веднъж открадната топка, пак Давор Петров, центъра на събитията. Направо щеше да щупи гредата, после пък каква намеса на вратара след удара на Ради Ханев. DXC избухна тук за около половин минутка, можеше вече да е равен резултата. 3-3 на таблото, толкова остава до края, 3 минути 33 секунди. Ще стане ли резултата 3-3? За да бъде пълна драмата, Стефан Соколов. Много далече от човека стояха тук, без да атакуват съперника, играчите на гостите. Сега тайм-аут точно от тях поискан, защото наистина нещата не стоят добре. Наруши им се постройката на гостите. Да видим дали ще удържат победата. Не успяха срещу Левски там последните няколко минути. Много им падна тонуса и ритъма. Но сега наистина интересно. Чакаме с голямо внимание и очакване какво ще покажат двата отбора до края. Стана си завързан матч. Може би очаквах по-малко голове. Не че са толкова много, но пак като за два затворени отбора като тези се получава дерби. Край на тайм-аута. Камбери. Много ефтино падна, абсолютно никакъв фаул. Избяга топката обаче на Ради Ханев. Давор Петров какво ще измисли между двама вече, връща назад. Пак той е свободен по десния фланг. Изчака обаче включването на Соколов, Юли Дермански.
Ради Ханев. Ето го и изравнителния гол. Най-сетне тръгна тази игра на DXC Technology, но наистина вижда се огромна разлика в позиционирането на жълто-сините. И Родан Георгиев се разписва 3-3. Пълна драма наистина в тази среща. Мога да кажа, свежестта изчезна от играта на Линдерот. След като се позашивиха в последните 10 минути от матча, сега наистина много статични, почти не се движат, не атакуват футболистите до последно на съперника, но наистина когато нямаш свежест в играта, то толкова можеш да направиш и те са хора. Може и DXC да направи пълен обрата. Достатъчно време има. Топката е в полза на DXC Technology, точно така. За малко тук също загуби контрол на топката Дермански. Хетеми сега. И все пак DXC не трябва да подценява съперника. Няколко пъти избухнаха с индивидуални рейдове. Но да, ето, Хетеми да със сигурност, може би днес най-слабия му матч от всички, които гледахме до сега на неговия отбор. Сега каква грешка на DXC Technology. Обаче и съдбата за пореден път е с отбора на домакините. Наистина чиста ситуация. Много повече положения реално имаха днес футболистите на Линдерот. Какво спиране само на Юли Дермански и не е лош удар. Сега веднага виждате как бяга да покрие и да играе с топката. Междувременно категоричен фаул и жълт картон най-вероятно. Не, няма да има жълт картон. Кой е фаула подред да погледнем? Само четвърти с DXC. 4 и за техните противници. Напечен финал ни очаква само минута и 30 до края. Вече събира и доста публика, започващия след малко супер сблъсък между футболистите на Миго и Левски, финал на състезанието. Камбери много елементарно премина там през Юли Дермански. Така елементарно тук изиграна от Ненад Милчев, просто подари топката на противника. Тази минутка си е много важна. Всяка секунда в нея е ценна до края. Отнета топка и Родан Георгиев. Родан Георгиев може ли да я вземе? Не успя. Отново жълто-сините в атака. Сега чисто отнета топка от Давор Петров. Това ще бъде нарушение и пети фаул с жълт картон е той. Ето една добра ситуация за футболистите на DXC. Родан Георгиев бе фаулирания играч. Може ли DXC да използва тази ситуация? Само да кажем, ще на прага на дълга дуспа са футболистите на гостите. Следващия такъв фаул ще донесе точно това. И представете си да решим матча. Ще бъде изключително интересно. Давор Петров за топката, има Соколов отдясно и Юли Дермански отляво. Продължават пък така коментарите между скамейката и футболистите на DXC в търсенето на най-реалистичния вариант за добро развитие на това изпълнение. Ради Ханев сега също там. Прескочи топката. Давор Петров стреля в стената. Още един шут!
И как намери само топката футболиста с номер 20, със сигурност играча на турнира за DXC Technology. Безпощаден и сляв из десен крак. Никакъв шанс за Линдерот. Наистина малко ми е тъжно и за гостите, които втори пореден матч водят през цялото време, изпускат куп положения и накрая ги обръщат съперниците им, но това също е част от играта. И така е, 47 секунди преди края DXC Technology с зъби и ногти се преборва за първи път да води в резултата и много близо до бронзовите медали. Хетеми. На колко положения пропуснаха там играчите в жълто-синьо. 23 секунди до края. Хетеми. Пак към Хетеми. С кого ще играе Хетеми? Това може би беше края за отбора на Линдерот. Тук Давор Петров, ако беше вкарал и това, не знам вече. 9 секунди. Към Бери, към Хетеми, който може да стреля. 3 секунди до края. Оставиха Хетеми да стреля много опасно тук футболистите на DXC Technology. И това е край на матча. Загуба за отбора на Линдерот. Бронзовите медали са за DXC Technology. Наистина това голямо зрелище. Както очаквах, се получи много интересен двубой. Много напечен, завързан и равностоен, най-важното. С което сега слагаме край на предаването и ще се върнем след малко с двубоя за първото място.